Добре дошли в AIH. Годината е 2026 и ако все още пишете имейли или анализирате таблици ръчно, имам новини за вас. Вие управлявате дигитален музей. Днес разнищваме виралните LLM приложения, които буквално подпалиха бизнеса. От автономни агенти до фабрики за хиперреалистично съдържание. Аз съм Моника от Leo AI и днес ще ви покажа защо конкуренцията ви вече не спи. Първа спирка – мадьосниците на документи. Спомняте ли си дните, когато правните отдели потъваха в договори? Клод и GPT ги пенсионираха. Видяхте ли онзи вирален клип в X? Един адвокат сканира 500 страници за 4 секунди и извади скритите рискове в 3 булета. 10 милиона гледания за следобед. Ако екипът ви още обработва таблици и документи на ръка, вие не правите бизнес, а дигитална благотворителност. Сегмент 2. Ботовете, които всъщност затварят сделки. Вече не говорим за «мога ли да ви помогна», а за мултиезични дигитални екзекутиви. Видяхте ли кейса на Запос? Техният бот реши публичен скандал в реално време, направи апсел и вдигна рейтинга им с 40% за една вечер. Без умора, без кафе и без заплата. В Leo изграждаме точно това вашето технологично ядро, което работи, докато вие планирате следващия си голям мащаб. LLM моделите вече не са инструменти, те са гръбнакът на вашата компания. Докато другите се чудят дали Gemini 3 Pro е твърде сложно, нашите клиенти вече доминират пазара. Бъдете лидерът, за когото всички се питат, как постига толкова много с толкова малко усилия? Leo AI.Space. Най-добрата агенция в България за хора, които мразят да губят време. Професионално. Мащабно. И малко по-умно от останалите. Абонирайте се за бъдещето или останете в историята. Изборът е ваш.